Здравейте на всички и добре дошли в епизод 7 от нашия подкаст Печелившият маркетинг Вълчев Agency подкаст. Преди да започнем, за тези от вас, които не ме познават, казвам се Илиян Вълчев, собственик съм на Вълчев Agency, като ние имаме за цел да помагаме на бизнесът да достига до повече хора, да продава повече онлайн и да изграждаме успешни системи, с които той да продава повече. А сега, каква ще бъде темата на днешният епизод? И тя е: защо двойният бюджет не носи двойни продажби? Сигурен съм, че всеки един от вас, когато има успешна реклама, понякога се е решил да пробва да увеличи бюджета двойно. Да речем, харчате 20 евро, правите го на 40 евро. И когато направите тази стъпка, вашите реклами сякаш с магическа пръчка са ударени и спират да продават и стават трагично зле. Ако се припознахте, в този епизод ще ви дам причините и ще ви кажа защо това не трябва да ви притеснява, а напротив, това е полезно за вашия бизнес. Но преди това, нека да обясниме какво се случва, когато ние увеличим двойно нашия бюджет и как работи цялата система и алгоритъм. Когато ние работим с по-малък бюджет, да речеме 10 евро или 20 евро на ден, вместо голям бюджет от 100 евро, малкият бюджет Facebook много го преценя на кого да го покаже и той се опитва да изтиска максимума от аудиторията, за да може ние да получим някакъв резултат, той да ни закачи на неговата кукичка и следователно да почнем да харчим повече и повече и повече. Проблемът е, че няма как с толкова къс бюджет ние да, поне в днешно време, няма как с толкова къс бюджет ние да изкарваме една стабилна хубава сума, която да ни храни. Следователно, в някакъв момент ние ще трябва да започнем да увеличаваме този бюджет. Ние ще трябва да започнем да играем с големи бюджети и най-вече ще трябва да започнем да достигаме до нова аудитория. Но, какво се случва, когато ние увеличим бюджета двойно? Както казах, когато играем с малък бюджет, Facebook изцежда аудиторията и ни дава някакви трошички залагалки, които имат добър CPA или Cost Per Action, за тези от вас, които не знаят какво е CPA и искат да научат малко повече за други такива важни съкръщения в дигиталния маркетинг, може да гледате епизод 6, там говорим за тези неща. CPA-ът, де-факто, от рекламата, която има къс бюджет или цената за действие, е ниска. Харчим 10 евро на ден, имаме 2 продажби или 3 продажби, имаме CPA или цена за придобиване на клиент 2-3 долара, нещо такова и ние сме доволни. Но увеличаваме бюджетът двойно. Правим го, примерно 20 или 30 долара на ден. Това, което се случва е следното. Първо, трафикът. Трафикът става по-масов. Защо? Защото ние казваме на Facebook: виж, сега аз ти давам повече пари, ти трябва да ги изхарчиш тези пари, но тъй като и други хора харчат, трябва да има и за тях. Ти де-факто искам да ми докараш най-добрият трафик. И Facebook взима и започва тази реклама да я показва на повече хора. Но, тъй като, както казах, много други хора рекламират и за тях трябва да има хубав трафик, а целият трафик не е хубав трафик, защото сме се оговорили, че хората са емоционални същества и не купуват всеки Божи ден. А нашият пазар пък е лимитиран от друга страна, не е милионен, както да речем в Америка имаме милиони хора. Ние сме една малка трошичка, където се вика в океана от държави, от хора, от население. Това цялото нещо реално оскъпява нашият резултат. Защото ние му казваме: увеличавам ти бюджета, стигне до повече хора, нали, така го тълкува алгоритъма, стигне до повече хора, нека повече хора да разберат за мен и моят бранд, като искам също така, очаквам от тебе да ми докараш повече продажби. Обаче Facebook какво разбира? Facebook разбира: нати повече пари, харчи повече и ако дадеш по-добър резултат, супер. Нали, ако не дадеш, нали, няма проблеми. Горе-долу той разбира това нещо. И сега, къде се крие разковничето и къде се крие тайната? Няма нищо лошо в това да дадете повече пари и да ви се дигнат вашите цена за придобиване на клиент. Причината е, че вие достигате до повече хора. Какво означава това? Първата реклама харчи 10 долара. Тя стига до 500 човека. От тези 500 човека 3 купуват. Новата реклама харчи примерно, да речем, 30 долара на ден. Тя стига до 1800 човека на ден. От тези 1800 човека вие примерно имате няколко продажби, цената ви за придобиване на клиент от 2-3 долара скача на 6-7 долара. Двойно скача. Вместо де-факто да падне, тя скача двойно. Защо това не трябва да ви преценява? Това е най-хубавото нещо. Това не трябва да ви преценява, защото реално вие имате нов потенциален пазар, пред който да рекламирате. И тук влизаме в системите на маркетингът. И това, кога един бизнес е печеливш и успешен и има бъдеще, и кога един бизнес няма бъдеще и живее буквално ден за ден. Успешните бизнеси не разчитат на късите продажби.
Това са малките бизнеси и най-често бизнесите, които умират. Успешните бизнеси разчитат на големия трафик от хора, защото те знаят, че тези хора не са купили днес, няма да купят утре, няма да купят след година, но след 2 години може и да купят. Образно казано. А именно, какво означава това? Когато вие пускате реклама и влезе много голям обем от трафик на вашия сайт, има нещо, което се нарича метапиксел. Всеки знае какво е това. И този пиксел събира информация за тези хора. И ако вие си изградите правилно вашата система отзад, а не само да чакате на продажби, ако вие имате система за ремаркетинг, за тези от вас, които не знаят какво е ремаркетинг, ремаркетингът е реклама, която те преследва в други канали или каквото правите. Образно казано, връзвам днеска да речем в някакъв голям сайт, в който има примерно дрехи и излизам без да купя нищо. Отивам във Facebook и рекламата почва да ме преследва. Отивам в Instagram, рекламата ме преследва. Почвам да гледам рилсове, рекламата ме преследва. Това е ремаркетинг. Де факто ремаркетингът е реклама, която те преследва. И тези хора знаят, че да, днес те имат 3 продажби и цената им е много скъпа за тези продажби, но трафикът, който имат те, е хубав трафик, защото рекламата за продажби се оптимизира за хора, които са склонни да купуват. Да, те не са купили днес, но утре могат да купят. Така че идеята каква е на големите бизнеси тук? Те искат да работят именно с този голям обем от трафик. И затова оказваме на вас. Ежедневните и малки бизнеси разчитат на цената за придобиване на клиент. Какво означава това? Аз го говорих и в миналия епизод, може да го видите. Цената за придобиване на клиент е най-важната метрика. Ако тя е много скъпа и вие сте на загуба, следователно не правите нищо. Това е в краткосрочен план. Но ако тя е примерно много скъпа, на вас не ви излиза сметката. Но ако теглите една черта за 30 дни и вие сте на много голяма печалба, именно защото имате правилна система, то тогава всичко е окей. А именно, бизнесите, които са горе-долу ден за ден, ханчат малък бюджет и гледат CPA с цел да може да изкопсат още един ден и да са на печалба. Големите бизнеси гледат трафик. Колкото повече трафик, толкова по-добре. Колкото по-малко трафик, толкова по-зле. Защото те знаят, че утре няма да могат да продадат. За финал го обяснявам отново по най-лесния начин. А именно, ако вие отидете в едно ново училище и никой не ви познава, но след първата година доста хора вече ви познават, след втората година още повече хора ще ви познават. Тук е по същия начин. Вашият бизнес никой не го познава, защото той почва да се показва на нови непознати хора. След една година обаче тези непознати хора ще го познават и много други от тях. И тогава става най-сладкото нещо. Следователно, почвате да продавате повече. Това беше от днешният епизод. Дано да ви е бил полезен. Казвам се Илиян Вълчев, собственик съм на Вълчев Agency и за мен беше удоволствие да се говоря с вас. Можете да вземете безплатна консултация, ако се чудите по какъв начин да продавате повече онлайн, като отидете на нашия уебсайт www.vulchefagency.com. Благодаря ви за отделеното време.